заради хора, аз съм го тук аз снимам. Ти! Окото. Това хранило... Искаш да направим едно състезание, започнем с лока. Хора само да кажа, че от няколко дена няма да качам постоянно на номер тук, ахалайте сега. Просто Чакай, моя рано и не ми се гледа, и не ми се прави клипчета, не се играе, просто не се гледат клипчета и да. Добре, мен не ме изчака, мен не ме изчака. Знам, че е тъпо, че тук се изчакваме и аз го изчаквам другия, а пък той не ме изчаква. Добре, айде изчаквам. Едно, две, три. Са бавно помагам с състезанията. То първа започва. Момче, изчакай да Дай си каската. Дай каска, бързо. Айде, много бързо. Бър, Абе, чаш. яш лек. Като ти да напараш, когато да гледаш. Готов. И Сега си готов. О, чакай да спра дъжда. А, не, той не сме в кабинка. каква полза има дъждът? Ого. Ой, яш лек. Добре, чакай, стоп малко. Но казахме да се изчаква. Бронята си на колко е? Така и мене ме изчаква. Сега ще ти кажа, чакай сега. На колко ти е бронята? Полуми още ми е зеленка. Ама го човек. Няма го прави. Скила аурата. Не кила, виж. Абе, знам как стоиш. Ей, стой. Аз кликам бързо. Какъв ти е енчантнат? Какъв ти е енчантнат? Fire Aspect 2, Looting 3, Unbreaking 3, Smite 5. Моята не е толкова мощна. Я сподель да видя каква ти е братичката, аз ще кажа да ли ще сега. Не, човек, не говоря за бречката, говоря за бронята. А, за бронята, дай си я. А, моята също Protection 4, Unbreaking 3. Споделям ти, виж. Виж да ти споделям. Същите са ми айтемите. Я виж бречката, Какво? Бречката, Fire Aspect 2, Looting 3, Unbreaking 3, Smite 5. Същата братичка, същите неща. Същото, всичко е точно също. Чакай сега. Съм готов. Нямам повече Fire Resistance. Еми, то е 8 минути вече. Ама го. Бронята ми още е на фул сърца. Зелена ми е. Изчакай. Fire Resistance още не държи. Той е легендарката ти дава Fire Resistance. Тогава съм да е пушанка. Защо ти е пушанка, да. Омага, че ще пуска стъклото. Опа, чакай. Дай трябва да го пуска да го оправя, чакай. Ама броната ми, как се трябва? Чакай. Чакай малко. Чакай сега го оправя. Омага, човек, крипър внимай с крипъра мога да гръмни всичко. Добре, чакай малко, не съм готов. С крипърът мога да гръмни. Чакай малко. Аз ще кажа кога. Сега. Не. Що? Чакай. Аз кликам много бързо, човек. Ако искаш да ти споделя, виж колко бързо прави. Чакай, де. Добре? Да, не. Ако искаш меч.
Аз кликам супер бързо, човек. Нямаш бутушки. Мени си ги. Що остави? Виж, чакай сега. Не е това всичко. Не е това всичко, Глей го, бе. Аз ще кажа кога съм готов и кога не съм готов. И не си помисля да ме удръж. Чакай, не съм готов. Ай ще казвам кога. Добре, чай да си спия полшънки. Аз съм нападен в пътела. Чакай. Казай 3, 2, 1. 3, 2 и... Топи се. 1! В момента ми е скучно. Ами затова съм... Затова правим PvP, нали? Не, PvP ми е скучно. А? PvP ми е скучно. Кефи ли да се биеш? Не. Защо да се бием, като можем да играем заедно? Омага, чай бе, ние да промете с Лиджердан. Да съм се. Стига, давай, взимай, бий са! Ама човек, колко? Те не взимат ли достъпи? Кое? Лиджердани. Как ще взимаш, бе? Не взимат ли? Не. Нищо не взима, половин сърце даже не взима. О, братичката! Я не взима много кръв. Омага, човек, сигурен съм, че си снял, че съм... Теня си каската, заради тебе те оставям. Оставям та! Обич каската. Каската. Аз нямам така. Едно, вете! Омага, човек. Така ти всичко на зеленичко. Какво? Не си ли с някакъв хак? Не съм с някакъв хак. Как я? Нищо и такова. С хак си. Не съм човек! Килата ми е изключена постоянно, всяка съм тамелил. Ти виждаш колко бързо кликам и се виждаш колко комбо ти бия. Ти си ме оцелил и веднъж с лъка. Ама с брат... Само кликай. Много бързо трябва да се кликаш. О, Марио Плей на линия, ще го питам днеска нещо. Как ти пиш стъкло? Да, известния Марио Плей тук. Сложи стъклото. Едновременно. А дали едновременно ще урикне? Чакай, аз ще го сложа. Бронята ми е още горе-долу на... горе-долу на нормален. Изчакай, за малко ще спра разговора, да подговоря малко Марио Плей. И ще направо ще го добавя. Ти ще казваш кога, чули? Айде. Едно, две, топли се. Ей, чакай. Алло? В Марио Плей да те питам нещо. Ти как се звъня, как Юником ти е вдигнал, като той е на... той не е на линия. Как ти е вдигнал? Кой как ми е вдигнал? Юником. Юником? Да. Бутушките се счупиха. Бутушките... Значи той може да е бил и конгиран, да съм му звъннал и той да ми е вдигнал. Да, само че той как ти е вдигнал, на мене никой път не вдига. Еми той не вдига на всички. Не исках да направя един клип с него, да му кажа, че вече мога да снимам колкото си време искам. Ама ти с OBS ли снимаш още? Да, и в момента снимам даже. Изчакай да ти кажа. Изчакай да ти кажа колко време снимам. Значи в момента снимам от 9 минути. И сега ще ме на 10. Което е бахти яко. OBS е най-шибаната програмка, която е създава на някога. Всички ми звънат да чайте. OBS е много хубаво. Само че има едно лошо нещо, че
Не може да има пауза. Айде да се борим само с джердънки, така до никъде няма да стигнем. Бронята ти е щупена. О, добре. Ако искаш да знаеш. Чакай. Нямам каска, нямам хубава каска. Ами така изглежда, че събира. Така ли ще умра? Умри! Умри! Надвисна се. О, Как човек? Ай, наливам само с джердънки. Омга човек, наистина надвиша на две сърца. да. Омга! А Това не, колко ти взима? Нищо. Това от леговете нищо не става. Брамбичка взема. Бронята ти е щупена. Знам, нямам каска. Еми аз ти дам спри. Чакай. Защо бъде логиката ти кажеш 3 и Аз да ти аз взема броня. Каските се точат много бързо. И бутушките. Ми, твоята каска май няма никакъв проблем. Като гледам. И моите са същия. Виж каквите мятам и твоите са такива. Нали? Ява, каската ми е на много малка. Човек, как ще взимам толкова демеч? И защо? Не бе, как ще взимам толкова демечка? Ти не си начупил нищо. Ай, човек, първо стане на гейм. Вземи ти айтами, не ги искам. Ми, човек, няма място. Мога. Искам да ги взема. Ще бъде айтами. Бижа! До смърт. Защо се смеча? Нямам си има представа. Искаш да си го енчант на хубавия аспект. Ще стане по-силен по принцип от това. Искаш ли? Не. Взих ти бутуци. Ми, кога ги правим? Аз ли да ги взема? Но много ме хареса, че тази джердонка ти дава още 2 сърца допълнително, но само че като ги разходваш и не мога да се върна, трябва пак да ядеш. Човек, смени си бронята, оставям та. Я да си изхвърля инвентара. Те ми ги, те са хубави. Чакай. Съм готов. Аз не съм готов. Готов. Как не са Повече сърца с тази полшенка за силата. Чакай, изчупих пак това стъкло. О, да, добре. О, изчакай, аз мисля, че нямам повече полшанки. Човек, смени стъклото е, стани на гейм от едно. Не, че стане. Аре първо да се избием. Човек, Ей! Най-сетне, изчупих ти нещо. Умри, ако че мръсна. какво се щупиха? Ендърменче. Яба, щях да умра. Яба. Яба, вземаш 2 сърца става брадичка. Не, човек, просто за тази полшанка. Умри. Да, полшанката. Ама ти сигурно имаш някъде количество от това. Ами, да. Ами аз нямам, аз имам само една. Трябва да ти дам и сега, само да те убия. Траявлик. И аз, изчакай аз. На колко сърца си? 2,5. Изчакай да видя дали имам още едно. Чакай малко, чакай. Чакай, не съм готов. Така, и аз не съм. Опс, изчай, че брадичката си махна. Искаш ли меч? Не, 1, 2, 3. 2. О, брой, каската ти. Изчакай каската. Изчакай каската да се сменя. Омага. Да. Те първо сетен започва да се троши. Бутушките ти. Човек, аз 5 пъти ти щупих сета вече. Омага крипър. Омага, ще гръмни. Кабинка е по-яко да се биеш. О, траявлик. Браво. Твой пап. Само си аз без това не се старая минута и че.
О, човек, аз си щупих таковата ръката от Само да ти кажа, че аз дори не се старах, просто исках да свърши и да отида да си гледам клипчета. Окей, аре, чао. Къде отиваш? Надолу пътешествие. Може да направя нещо, за да ми стане забавно. Какво? Искаш пак PvP? То гръмна клетката, бе! Това ми стана забавно, беше много вкусно. Защо гръмна клетката? Всеки път или ще започвам с трон, или ще завършвам с клетката. Май PvP, добър си. Значи това. Че си добър, искам да се бия с тебе. Да, добър съм. Човек, просто ми е интересно да се бия. Ай да се бием, моля те. Човек, гледат ми са клипчета. Заден съм за клипчета. Не, без клипчета. Искам клипчета. Айде нещо, айде мина. Няма как. Човек, аз трябва ставай. Ей! Аз цел. Так, клипър! Вау! И така хората, надявам се да харесва, абонирайте се. Чайте този клипър да го унищожим. Ето така. Това е такова, така ме харесвате, абонирайте се, че това, което ми стана да свърна. Надявам се, това ви е харесал, тя ще ви спамвайте клипъри, пробвайте хора в началото и в рана и скоро. Как мини. Да. Това ще бъде такъв епизод. Полезни са за всичко. Много полезни. И... Каква беше думата? Хора, каква беше думата? До скоро!